средата на месец март, екипът на документалната поредица Ловци на мигове поема на снежно пътешествие сред красотата на зимната Рила, за да изкачи първенеца й, връх Мусала, и да види как изглежда раждането на един изгрев под покрива на Балканите. Долу в ниското от седмици вече има цъфнали дървета и пролетни цветя. В средата на месец март тук на Мусала обаче все още си е истинска класическа зима. Казват, че тук дните в годината, когато изгревът на слънцето се вижда и изобщо е слънчево, са едва една четвърт от общия брой. За екипа ни този преход беше известно предизвикателство, но пък бяхме мотивирани да извървим целият този път до тук, защото заедно с един изключително добър фотограф и интересен човек Влади Терзийски успяхме да уловим няколко красиви фотомига и ще се опитаме да ви разкажем за тях. Атмосферата на зимната планина предизвиква едновременно възхита и респект. Необходимо е да влезеш в хармония с ритъма на бялото и дихание, ако искаш да ти разкрие част от магическите си гледки. Трябва да разбираш и нуждата да й се подчиняваш, но не и да допускаш в себе си страх. Защото страхът е като пелена, която те лишава от възможността да забележиш красивото. Еми сигурно е опасно, ама чак толкова опасно не е. Има къде по-опасни работи. Ма в крайна сметка, който го е страх от мечката, не ходи в гората. Освен с похватите на конвенционалната фотография, Влади Терзийски от ловците на фотомигове, които все по-често изразяват творческите си търсения през гледната точка на въздушното отснемане. Защото птичият поглед, когато е ползван не самоцелно и единствено защото новите технически средства го позволяват, разкрива една действително неочаквана гледна точка към красотата на света и възможност за осъзнаване на факта, че всички сме свързани в огромен жив организъм. И понеже снимането с дрон представлява интерес за все повече хора, докато Влади Терзийски работи в зимната утрин на Мусала, се опитваме да научим колкото е възможно повече за нещата, с които той се съобразява по време на снимки от въздуха. Може ли само за секунда да ги задържиш? Какви дронски неволи в момента минават през главата? Ами батерията, като хвърчиш веднъж и после, ако искаш пак да хвърчиш, не е окей. Никъде не го пише това, ама се получава. Така е много гадно. Тоест, дори да има заряд уж достатъчен, на практика не е достатъчно мощна, така да, ли? Да, че напрежението е твърде ниско на батерията и не е сейф. Какво наричаш темпериране? То е адаптация от по-топлото към по-студеното, ами на което излязохме ли? Два жиросензора дрона. Те може и да са повече, да? Но единия е на... Ей, това е гимбал. Гимбал се нарича. На гимбала е единия. Другия е вътре в дрона. Той на гимбала по-бързо, понеже е по-външен, по-бързо се охлажда. И всъщност се получава разминаване между двата сензора. Съответно трябва да им дадеш време да могат да се синхронизират. Да, не ми дава да излета. Не ми дава да излета просто. Защото има много голяма разлика между тях. Какво ще облиташ сега? Какъв участък? И сега ще огледам и ще преценя. Може.
Ай, това го правя, за да мога да виждам, защото много силно грее слънцето и не мога да се види въобще какво снимаш. И така, диалогът ми с нашия герой продължава под малко необичайна форма, но напълно оправдана от гледна точка на прецизната навигация на дронския полет. Разкажи ми за подготовката, която човек трябва да има за зимно снимане с дрон, да речем. Еми, като за начало да е снимал много. Трябва да имаш доста часове снимане във вятър, дори долу по-в ниското. Защото тук горе въздуха е по-разреден. Един вид дрона няма за какво да се хване. И цялото това нещо изисква по-голямо усилие и по-бързо свършат и батериите поради тази причина. А сега отидох към въжето малко да поснимам натам за разнообразие. Ще облетиш ли тези красиво показали се между облаците върхове? Еми да, сега ще отида и към тях. Хубавото е, че тук има ток и можеш да си зареждаш батериите, да си хвърчиш колкото ти душа иска. Да, това е голямо предимство, защото ако си някъде, където нямаш тази опция, всъщност имаш право на едно или максимум две облитания. Аз имам 6 батерии, т.е. на 6. Трябва много добре да си прецени, особено ако на място си по изгрев и по залез. И тенденцията е и в двете ситуации да има хубаво време. Трябва добре да си прецениш как ще си изхарчиш батериите. А лошото е, че цялата тази работа тежи много. Една батерия е сигурно към 400 грама и като се съберат много батерии си става бая тежка раница. Особено ако трябва да носиш палатка и чувал и фототехниката задължително, без нея няма къде. Често ли ходиш на палатка през зимата? Да, хода. Много е хубаво. Защото това ти позволява да си на място, откъдето смяташ да снимаш. А не да ставаш сутринта и да тръгваш от хижата и да си уморен и да е под въпрос дали ще стигнеш на време и въобще е такива неща. Къде тук изрила си ходил на палатка последно? На 7-те езера спахме на езерния връх. Мисля, че в януари месец. През този зимен сезон? Да. Не се ли притесняваш с боренето на студа? То е до някаква степен въпрос на навик. До друга степен е и до екипировка. Когато имаш хубава екипировка, студа не е такъв проблем. Проблем е, когато си тръгнал неподготвен. Предполагам, че на базата на много опит вече знаеш как да си подготвен добре, в общия случай, поне за предвидимите ситуации. Сам ли ходиш на такива преходи? Зимно време гледам да не съм сам. Но когато снимаш е добре да си сам. Защото хората, с които си, в общия случай, ти пречат и на настройката за снимане, и на това, че мрън, тук ми е много, не знам си какво, на такива неща и ти не мога да се концентрираш и да се отдадеш изцяло на снимането. И предполагам, че повечето хора, които снимат, мислят точно като мен е този тип фотография. Няма спор, че творческият процес се отключва в моментите, когато успееш да се настроиш към вътрешния си глас и образно казано да чуеш мислите си. И разбира се, да влезеш в симбиоза с мястото, чиято същност искаш да усетиш и предадеш. Има ли други български автори, които правят зимна фотография, които да по някакъв начин да ти допадат? То има много хора, които имат хубави снимки. Примерно Краси Петров прави приятни кадри.
получават му се, ако случи на време. То в общи линии за всеки важи това, ако случи на време. Миладинов също снима хубави кадри. Преди време Павел Пронин, той снимаше. Георги Хаджийски, той снима, но той не снима чак толкова като Чили зимно. Рашковски също има добри кадри зимни. Не бих казал, че някой е гурто на зимата, да го наречеме. Но има достатъчно хора с добри попадения. Да, да, да. Ти в твоите зимни кадри какво гониш да го има? Кое ти е приоритет в посланието, нали, в емоцията на една снимка? За емоция, по-скоро усещането на дивото място, на природата. Техническата част не ми е основното и водещото. По-скоро ми е важно да съм на интересно място и времето да е интересно. Тоест такова, което много рядко може да оцелиш. Как оценяваш условията, които времето ни предложи днес, тази сутрин? О, тази сутрин беше много красиво. Смело мога да кажа, че ми е някой от най-хубавите изгреви на Мусала. А Мусала май не предоставя много често условия за хубав изгрев. Ми да, както си говорихме с нощи, една трета или една четвърт от дните са слънчеви, всичко друго е облаци. От това, което следиш на дисплея, къде е в момента той? А той е тук при нас. Но гледа към малка Мусала и мисля да го разхода до там. Или пък по-скоро ще го дигна над нас и ще направя един кадър с мъглата. Може би ще ми прозвучи смешно въпроса, но твоите фотокадри ги правиш като истински фотокадри или снимайки видео при облитането, после вадиш фреймове, отделни статични кадри не, от видеото? Снимам си снимки. Снимаш си снимки? Да. А имаш ли режим, в който на дрона летейки да може да прави едновременно снимки и видео? Възможно е да има, но най-вероятно, когато прави снимки, ще прекъсва. Предпочитам като правя едно да е едно, но да е направено както трябва. До каква степен са приоритет за тебе за снимането на видеа? Ми напоследък до голяма степен. Повечето време снимам видео, а не снимки. Опитвам се някакси да съвместя снимането на снимки с снимането на видео. То в общи линии това, което искаш да правиш, не винаги се получава. Но мисля да отида по-нататък и да хвъркна от въжето насам към хижата, към заслона. Абе, към метеорологичната станция, най-правилно казано.
Най-интересното е, че днеска няма никой по въжето. Може би защото е ден през седмицата. Сега се намира на 50 метра под нас. 60 даже. Сега мисля да го дигна много нависоко. На 300-400 метра и да го разходя на около километър от нас. Искам да направя един кадър, който се вижда целият циркус на Леденото езеро. Да видим какво ще се получи. Изкачването на Мусала за Влади Терзийски е точно толкова предизвикателно, колкото и разходка в парка за средностатистическия ни зрител. Така че при многократните си идвания до тук, той е правил въздушно отснемане на циркуса на Леденото езеро и друг път. Преди една година. Само че дрона беше друг, той беше с 6 перки. И с него имаше неща, които ставаха доста по-трудно, отколкото с този. Имайки предвид растящия интерес към снимки от въздуха, няма как да не попитам героя ни какви съвети би дал на начинаещите ентусиасти, които искат да се научат как да правят ефектни фото- и видеокадри с дрон. Новите дронове са доста интелигентни и не мисля, че ще им е проблем, но е хубаво като за начало да почнеш с някоя играчка. Да свикнеш с това, че всъщност нещото се движи, освен както ние сме свикнали напред-назад, наляво-надясно, се движи и нагоре и надолу. Което всъщност е по-различното, което може би е добре да могат. Просто самия мозък да ти работи с идеята, че нещото се движи и нагоре-надолу. Ти преди колко време си направи първите снимки с дрон и как се запали? Покрай основната си работа ли? Да, покрай работата ми. Просто стана вече доста масово и вече трябваше да продаваме тези устройства. От приказка на приказка бях решил да си купа голям и скъп дрон за много пари, на който да си монтирам фотоапарата и да си снимам с апарата. И почти бях решил вече да го купувам, докато не почнах да гледам филмчета на разни хора, които така леко разбиват дронове за много пари. И си казах, че аз не съм дораснал достатъчно за такъв дрон и си купих по-малък дрон, на който монтирах GoPro. Това ми беше първия контакт с дронове. След това си купих този. Сега сигурно ще има по-сериозна инвестиция пак в дрон, но ще видим всичко за времето си. Красивият зимен ден изкушава героя ни да продължи снимките до края на деня. И дори да остане за посрещане на следващо утро. За екипа ни обаче е време да потеглим по обратния път и настъпва момента, в който трябва да си кажем довиждане с Влади Терзийски. По обратния път надолу по обезопасителното въже, покрай което той се движи с пъргавината на планинските кози, обитаващи околностите на Мусала, аз изпадам във временна паника заради гледката на страховитите бездни от двете ми страни. И това е момент, който ще запомня завинаги, не просто заради страха, а заради категоричния жест, който героят ни ми прави, за да продължа напред, придружен от простичко обяснение. Всичко е само в главата ти. Вече долу в ниското се възползвам от възможността за един последен разговор с него, за да могат зрителите на Ловци на мигове да научат още любопитни детайли за личността на този небрежно колоритен фотограф и дрон-оператор, чиято популярност със сигурност тепърва още ще расте. Какво би избрал да кажеш за себе си, Влади? Кой си ти? Човек, който обича да прави нещата по негов си начин. Не робувам на някакви
предразсъдъци или това трябва да става така, защото всички го правят по този начин, трябва да ходим там, защото всички ходят там, трябва да ходим в мола, защото всички ходят в мола. Просто се кефа да хода в планината и покрай това и снимам. На така отидат нещата, че видеото и фотографията по някакъв начин вече ще ми станат професия. И определено живота ми се диктува от тия неща. Първият допир беше с един зенит в гардероба на баба ми, който намерих и с него почнах да си разтъквам първите ленти. Вучо ми ми обясни какво е бленда, светочувствителност и скорост. И в общи линии оттам почна всичко. И с зенита съм снимал известно време, след това спрях, след това почнах да се зарибявам наново и си купих един друг фотоапарат практика, пак с лента. И след това вече минах на първите дигитални фотоапарати. Това е било сигурно преди 9-10 години. По-сериозно, като по-сериозно да гледам на снимането, може би от преди 2-3 години. Почнах да снимам вече с мисъл. Ти екстремен фотограф ли си? И нужно ли е да носиш човек в себе си някаква доза екстремност, за да снима в зимната планина? До някаква степен екстремен, да. Но чак някакъв хипер-мега-гига екстремен, не. Но като за България, може би, да, доста силно екстремен се явявам. Но няма да ме видиш да виса от някъде с въже, поне за сега. Какво правиш, което обикновените хора, които си мечтаят за хубави кадри, обаче не са готови на особени жертви, не биха направили, а ти го правиш с лекота? Примерно да тръгна в 4 часа, да се прибера от работа уморен, да си събера багажа, да си натоваря палатката, раницата, всичко да си нагласа вътре и да отида някъде да спа на палатка и с нощен преход, примерно, с идеята на другия ден да мога да снимам изгрев. Много често се случва това нещо да става и през зимата. Много хора не биха се лишили от уюта на топлото жилище и след работа всеки обича в петък, вечер обича да си почине. Да, да му е топличко и уютно, да. Неговите стандартни разбирания. Абсолютно, да. Какво би дал като съвет на хората, които по някакъв начин не уважават или не си правят труда да познават достатъчно планината и от своите градски кутийки, в които гледат телевизия, си мислят, че всичко е супер лесно? Как трябва да се отнасяш към планината? Като уважение, като подход, за да може тя да те приеме. Аз за себе си, в общи линии, никога не трябва да подценяваш планината и примерно преди малкото греше слънце на 100%, ето сега вече почваме да влизаме в облаците лека по лека. След малко може да е плътна мъгла и да няма никаква видимост. И ако ти си тръгнал в слънчево и хубаво време в снега, и ти се налага да минеш примерно по някакъв път, по който никой не е минал, няма следи, тогава рискуваш да се загубиш. Тоест, по никакъв начин не трябва да подценяваш планината. Много хора си мислят, че какво толкова, аз сега ще отида горе, ще се поразхода, но не е така. И не трябва в никакъв случай да си самонадеян, защото хората виждат една привидно приветлива планина, но тя е приветлива до момента, в който не се развали времето. Така че, тръгвайки на планина, трябва да ходиш на места, които познаваш, във време, което позволява да ходиш там. Ако ти е на кантар, по-добре не дей да ходиш. Твоите близки сигурно те мислят, но гласуват ли ти повече доверие, след като толкова години сравнително често ходиш на терени, на които не ходи всеки? Хубавото е, че и аз и брат ми ходим много. Той даже ходи, може би, повече от мене. В смисъл, той ходи на по-сериозни места от мене. И някакси родителите ни, защото те са хората, които най-много се притесняват, и това е нормално, в началото бяха много резервирани. Ма как така ще ходиш през нощта до Мусала? Виж колко е часа, 5 часа е след обед. Как ще тръгваш към планината? На планина се ходи сутрин. И с тези коментари постоянно ни посрещаха, но с времето свикнаха, че някакси като всеки път се връщаме след такова ходене и те вече претръпват в един момент.
снимаш като художник, дълги години си работил като търговец, сега сменяш малко амплуато. Защо решаваш да се посветиш сега предимно на снимане на фотографии, видео и така? Ами, търговията си е търговия. Примерно, истината е, че когато си се занимава с търговия, мозъкът ти работи малко като елка. А пък изкуството е за хора, които не могат да смятат. Тоест, ти ако по цял ден смяташ, не можеш да се отпуснеш и да работиш свободно това, което искаш да правиш. Не да работиш, ами да го правиш. Какво си представяш, че ще правиш примерно 2 години след днешния ден? Сега сме март 2016. Какво си представям или какво ми се иска? Да, това са две различни неща. Да. Може да го дефинираш и по двата начина. Какво ти се иска? Какво ми се иска? Иска ми се да снимам видео. Тоест, било то като оператор, било то като човек, който управлява, грубо казано, оператори. Бих участвал в снимането на филми и хубави качествени продукции. Това ми се иска. А реално, за да стигна до това, ако въобще стигна някой ден, ще трябва да мина през неща, които да те научат да снимаш. Да можеш да боравиш с техниката, да можеш да боравиш с осветление, да можеш да снимаш свободно сред хора. Всичките тия неща, да имаш гледните точки. Така че в общи линии има много да се учи. Пожелавам ти, значи, преминавайки през всичките етапи, които са стъпки към това, което си мечтаеш, да не си забравиш главната цел, нали, да стигнеш и до нея. Ми, дори и да не стигна до нея, пак може би ще съм доволен. Въпросът е ти да не си крайен и да не се чувстваш зле от това, че не си успял да постигнеш на 100% това, което искаш. Защото дали слизаш или се изкачваш, не е от чак толкова фундаментално значение, стига да знаеш посоката, в която си избрал да вървиш. И стига да помниш, че всяка крачка, която правиш, е само етап от пътя ти напред. А и както вече имахме повод да кажем, човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. И понеже мечтите на Влади Терзийски очевидно имат свойството да се издигат над облаците и проблемите, те, няма съмнение, ще успяват да се сбъдват една по една.